стая и прострелян ученик. Тази новина вече не е само част от международната хроника. Случва се и в България. Сина на олимпийския шампион Галабин Боевски пострада при инцидент в столичното 18-то училище. 15-годишният Пол първо обвини съучениците си, но след това се оказа, че сам се е прострелял с личния си газов пистолет. Стреляха по мен с пистолет и това е. Кои стреляха по тебе с пистолет? Момчета от класа ми, няма значение. И като влезнахме, той каже, игра на руска рулетка и обаче си извади пълнител от единия пистолет. И стреля се едно момиче, обаче то няма патрони, нищо не стана. 3 пъти стреля в главата и пак нищо няма, обаче на 4-ти път явно имало заседнал и се гръмнал. Добре, нека го докажа това всичкото, що му го казват. Преди си носеше пистолет, бяхме помоли да не се носи. Аз знаех, че се носи, обаче той ми е приятел, не мислех, че е стигнал там и не исках да го издавам. Моята версия, аз съм я казал на който трябва, няма нужда и на вас да ви я казвам са. Той има пари и явно търси в какво да си ги инвестира човек. Решил, че иска пистолет, купил си пистолет, сега мога да поиска и самолет. Втория пистолет, който има, мисля, че той е въздушният, черен един. Какво ви казва, той беше скрит и го намерих. Между 2 етажа в един радиатор. Не толкова важни обаче са отделните версии, колкото факта, че дете влиза в училище с пистолет и стреля с тях, тормози останалите, без нито една от учителките или пък охраната да забележи това. Просто превъртях. На нас да ни разрешават да се заведем учениците до класните стаи, в същото време учениците влизат с пистолети. И двете ми деца учат тук. Аз съм учителка в 17-то. Той в туалетните стреля. А пие ли? Много. Пиян на училище идва ли? Значи миналия път, преди 1 месец, ама той постоянно пие, беше на кирка дошъл и нищо не може да прави, абсолютно не да... Пистолетите в чантата? Да. Той даже си ги слави в джоба някакъв, където му падна. Може ли да му кажете нещо? Това е нещо, защото той постоянно е пиян и не знае какво ще направи. Инцидентът повдига още един въпрос. Защо се толерира наглото и опасно държание на хора, които имат някаква позиция в обществото и са популярни? От това, което аз знам и от хората, с които той контактува, от времето, което има, аз и с парите, с които разполага, аз не вярвам той да може да от някъде се здобие с такова оръжие. Затова съм адски учуден. Баща му няма никаква представа за това, което се случва, според мен. Чест прави решението на Галабин Боевски да си подаде оставката като общински съветник и председател на Комисията по младежта и спорта. Как обаче да бъдат предотвратени